Кметът на Велико Търново представи на чешкия посланник основните приоритети за развитието на града и успешните проекти, по които се работи. Бяха обсъдени и възможности за инвестиции в различни области. Сега, 4 години по-късно, ефективността на този протонен център е подобрена и е доказана. Това естествено е доста скъпа технология, но си струва да помислим за нея в някои специални медицински случаи, в които можем да спасим човешки живот с помощта именно на тази технология. Така че обсъдихме и тази област. Инвестиция в онкологична клиника за лечение с протон терапия, която ще е първата подобна в страната, беше една от темите на срещата. Този метод е много по-прецизен и позволява по-добро лечение, коментира управителят на онкологичния център в Старата столица. Позволява много по-добре лъчелечение на части, които при другите апарати нямат такива възможности. Това дава възможност да се лекуват и пациенти, които иначе не биха имали шанс. Чешкият посланник остана очарован от забележителностите на Старата столица, в която идва за първи път. По време на гостуването си господин Душан Штраух предложи и побратимяване на Велико Търново с чешкия град Опава и увери, че ще работи за развитието на добрите отношения между двете страни.